Здравейте! В това видео ще се запознаем с следващата концепция на ICT, която е Inverted Fair Value Gap. Какво е Inverted Fair Value Gap? Inverted Fair Value Gap с прости думи е провален Fair Value Gap. Както знаем от предното видео, Fair Value Gap се образува, когато имаме агресивни купувачи или продавачи. Тук в случаят първо сме имали агресивни купувачи, след което продавачите надделяват на купувачите и получаваме Inverted Fair Value Gap. И това ни сигнализира, че посоката се променя и можем да ползваме тази зона като Resistance. Разбира се, това нещо не се ползва самостоятелно, винаги се съчетава с други концепции и логика за тях. Как да разпознаем Inverted Fair Value Gap? Inverted Fair Value Gap се разпознава, когато образуваме първо Fair Value Gap в дадена посока и след това цената не го тества само, а затваря с кендъл под него или над. Зависи от случая. В случая това имаме bearish пример. Първо имаме bullish Fair Value Gap, имаме агресивни купувачи, след което продавачите надделяват и затваряме с кендъл под Fair Value Gap и това става нашият Inverted Fair Value Gap. Както виждаме, цената после се връща, тества тази зона и продължава. Разбира се, не трябва винаги да търсите точно такъв пример. Може да изглежда малко по-различен, но самата логика трябва да е същата. Като сега ще ви покажем пример на графиката, за да ви стане една идея по-ясно. Ето това е графика на евро-долар на 5 минути и нека да видим какво ще се случи тук. Ето тук взимаме тази ликвидност, образуваме Fair Value Gap, това е нашият Fair Value Gap. След което виждаме, че затваряме с кендъл под него. Тук в случаят все още не е валиден Inverted Fair Value Gap, защото имаме само Week. Но след това затваряме с кендъл под него и това вече го считаме за Inverted Fair Value Gap. Тук получаваме CSD. За CSD-то ще си говорим в друго видео. И сега очакваме цената да се върне и да ретесне тази зона, нашият Inverted Fair Value Gap. Ето тук виждаме, че само уикваме този Inverted Fair Value Gap и затваряме с кендъл под него. Прибираме, връщаме се, тестваме Inverted Fair Value Gap и прибираме под него, след което получаваме тази реакция. И цената продължава надолу. То, ако искаме да го ползваме за entry, разбира се, не се ползва самостоятелно, можем да си поставим ето тук Limit Order, стопът над последният high и таргетираме ликвидна зона. Тази или тази. И както виждаме, трейдът се изпълнява, като случаят е 3,4R. Това беше bearish примерът на Inverted Fair Value Gap. Сега ще преминем към bullish примерът на Inverted Fair Value Gap, който представлява ето така.
Като тук в случаят първо сме имали bearish fair value gap, имало е по-агресивни продавачи, след което купувачите надделяват и образуваме bullish inverted fair value gap. То сега ще преминем на графиката, за да ви покажа още някой пример от реална графика, за да ви стане по-ясно. Сме на графика на евро-долар отново на 5 минути и нека да видим какво ще се случи. Ето тук образуваме bearish fair value gap. За да имаме валиден inverted fair value gap, искаме да затвориме над fair value gap с тяло, с цяла свеж. Нека да видим дали това ще се случи. Както виждаме, тук до моментът цената навлиза в премиум зоната на Bearish Fair Value Gap, което е над 50%. Както знаем от предното видео, за да имаме по-високо probability Fair Value Gap, дали е Bullish или Bearish, в случая ако е Bearish, не искаме цената да минава над 50%, а когато е Bullish, не искаме да минава под 50%. В случая виждаме, че цената се задържа над 50%, което го прави ниско probability Fair Value Gap, Bearish Fair Value Gap. А за да имаме Inverted Bullish Fair Value Gap, трябва да затвориме с кендъл над Fair Value Gap. Ето тук в случаят вече имаме валиден Inverted Fair Value Gap, след като получаваме тази свещ. И сега очакваме цената да се върне, да го тества. Не искаме също да виждаме затваряне под 50% с кендъл. Искаме да виждаме цената да се държи около 50% на вече Bullish Inverted Fair Value Gap. Както виждаме, цената се задържа над 50%. Ето тук може, ето така се измерва с Фибоначито, 50% са тук. Виждаме, че цената стои над 50% и продължава нагоре. Ако искаме да го използваме като entry, разбира се, винаги се ползва като допълнение към други концепции и с логика за тях. Никога не се трейдва като паттерн. Можем да си сложим ето така нашето entry, като stop loss-ът, ако искаме по-добър RR, се слага под Inverted Fair Value Gap или под последният swing. Но тук R става доста голям, като таргета в случая, ако нямаме близка ликвидност, трябва да е фиксиран, като минимумът е 2R. Но тук случаят става доста дълга, ако използваме стопът под свингът. Но нека да видим как ще се проиграе. Но тук случаят отново излиза сделката, като ако искахме по-голям R, можехме да сложим стопът под Inverted Fair Value Gap и получаваме 8,5 RR, но това е доста рисково. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно и до следващия път, в който ще се запознаем с някоя от следващите концепции на ICT.